Здравейте, приятели, аз съм Иван и няма да си показвам лицето в този път, но може да си го покажем, но тук има едно нещо, където вие не го знаете, но сега да ви го покажа. Ето го. И сега това трябва да даде на мама, мама да го подаде на тата. Чакайте сега. Отиваме да го дадем. Let's go. Намали малко да говориш бабата. Не. Провери. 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 Айде. Горчиво! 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 Айде да си ги спомня със здраве. Мерси, от кого е? Мамо. Айде, една цувка, айде. Браво! Така жетко. Си работи? Приятели, ако